Старост, нерадост или свободно време. Кое избираме? Истината е, че в живота на всеки човек на тази земя има три еднакви събития. Първото е раждаме се, второто остаряваме и третото отиваме си от този свят. И ако третото се е случило по-рано, само тогава го няма второто остаряване, което толкова много ни плаши. Въпросът е следният. През целият си съзнателен живот да направим така, че да се радваме на добро финансово здраве. Да, верно е, че финансите не са най-важно нещо в живота, но те предопределят и емоционалното ни здраве, и физическото ни здраве, и много други важни неща. Преди 25 години аз започнах стъпка по стъпка да изучавам тази уникална наука. Науката за управление на лични финанси. Започнах и да правя всичко стъпка по стъпка и видях, че тя работи, че това се случва. Гарантирано се случва, уверявам ви. И за това реших да го споделя с всички вас, които бихте искали то да бъде реално и заедно да успяваме, за да може след време, когато срещна набори или пък по-млади приятели, да си говорим за нови идеи, за екскурзии, за сбъднати мечти, а не за безпаричие, старост и болести. Обещавам да го направя от все сърце и всичко, което знам, ще споделя. А сега, извинявам се, но бързам, на рожден ден съм, на моят рожден ден, 72 години, повод за празнуване, поканила съм приятели, така че доскоро